къщата на Дари. Препоръчваме да... Емо, нали нашите ни обещаха тази вечер да е на семейните игри? Иди да видиш кога ще дойдат при нас. Дари, татко каза, че трябва да предаде важен проект и ще позакъснее малко. Да не приготви изненада. Оставя ни е рисунки с килими. Трябва да ги запомним и да украсим нашия килим хола като тях. А най-хубавото е, че игрите стават все по-трудни и по-трудни. Така ще има забавление и за теб, и за мен. Мама през това време ще ни приготви вкусни лакомства. Да започваме тогава! Гледай внимателно. Запомни точно къде са разположени фигурите на рисунката. Подреди ги по същия начин върху нашия килим в хола. Чакай малко.